Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Съществено застудяване предстои в близките дни. Минималните температури навсякъде ще са отрицателни, на места под минус 10 градуса, а в много райони от страната и максималните ще са под нулата. С много силен вятър, с скорост на места около 90 км в час, от северо-запад ще продължи да нахлува по-студен въздух. В близките часове вятърът и в югоизточните райони ще се ориентира от северо-запад. В близките часове валежите от дъжд ще обхванат и източните райони и на места там ще са придружени и от гръмотевици. В предбалкана и по високите полета на Западна България, а през нощта срещу петък и в североизточните райони, дъждът ще премине в сняг, като на места ще има условия за виелици и навявания. Валежите обаче бързо ще спрат, а в западните райони облачността ще намалее. Минималните температури ще са между минус 8 и минус 3 градуса, в столицата около минус 7. През деня ще преобладава слънчево време, но ще е значително по-студено в сравнение с предишните дни, с максимални температури между минус 2 и плюс 3 градуса, в София около минус 2, а силен вятър ще създава усещането за още по-студено от действителното време. Предупреждение за опасно силни пориви със скорост до около 90 км в час е в сила и утре, като вече в цялата страна вятърът ще бъде с посока от северо-запад. Съществено застудяване и много ветровито време и в планините утре ще духа силен и бурен северо-западен вятър. Максималните температури по върховете ще бъдат около минус 15, минус 16 градуса, а в курортите от минус 12 градуса на Алеко, около минус 7 в Боровец и Пампорово и до 3 градуса в Банско.